Здравейте на всички, които сте тук и сега и гледате нашите уроци по английски. Аз съм Николая. Добре дошли в канал Учи английски с Николая. И ако все още не сте се абонирали за този канал, този толкова хубав за английския канал, значи ама е много време да го направите. Натиснете и върху камбанката, за да ви известява всеки път, когато качваме нови видеа. Днес продължаваме с текстове за четене. Днес Джим ще взима сестра си от детската градина. Но първо да чуем текста и да видим колко от него ще разберете без моя помощ. It was a cloudy day. It looked like it was going to rain. Jim put on his raincoat and rain boots. He grabbed his umbrella and left his house. He had to walk to an elementary school to pick up his sister. It was 3 o'clock. Jim's little sister was coming out of school. He walked along the streets. He looked at his clothes. His rain boots were black. His raincoat was green. His jeans were blue. His umbrella was red. Jim looked around as he walked. People were dressed similarly. The clouds looked dark. They were heavy with rain. Jim walked faster. Jim arrived at 3:20. The school bell would ring at 3:30. Jim needed to wait 10 more minutes. He was at the front gate. There were parents waiting alongside with Jim. The school bell rang. Children were escorted to the front gate. Jim's sister ran up to him. They hugged and walked home together. И сега продължаваме с всяко изречение по-отделно, за да ги изясним в детайли. Започваме. It was a cloudy day. Беше облачен ден. Минало време. Нашите разкази обикновено са в минало време. Ако времето е било облачно, казвате It was a cloudy day. Денят беше облачен, така се казва на английски, that it was cloudy outside, okay? Не казваме that it was a cloudy weather, а казваме it was a cloudy day. It looked like it was going to rain. Изглеждаше, че щеше да вали. В едно изречение имаме две времена. Минало просто, it looked, и второто бъдеще време в миналото, защото с него изразяваме нещо, което щеше, щяло да се случи. Was, were, plus going to се използва, за да говорим за бъдещ план в миналото, за някаква прогноза или за някакви намерения. Както в нашия случай тук, щеше да вали, имаме прогноза за времето. Имаме като цяло синхрон във времето, имаме две минали времена в едно изречение. Jim put on his raincoat and rain boots. Jim си сложи дъждобрана и си обу бутушите за дъжд. Тук put on се превежда като слагам си дъждобрана и слагам си обувките. Или обличам си дъждобрана и си обувам бутушите. Трите форми на put са put, или put on означава слагам. Като слагам, замества глагола обличам и замества глагола обувам. He grabbed his umbrella and left his house. Той грабна един чадър и излезе. Опитайте да кажете грабна. Нали, grabbed, явно този глагол идва някъде от английския в нашата реч, защото grabbed е толкова близо до грабна, така че he grabbed his umbrella означава той грабна един чадър and he left the house. Излезе от къщата, напусна къщата. Обикновено, когато казваме, че тръгваме, не казваме we go outside, както на български казваме, не превеждаме буквално, а казваме he left the house или he left the apartment. He left, което означава той излезна. He had to walk to an elementary school to pick up his sister. Very important duty.
Той трябваше да ходи до едно начално училище, за да вземе сестра си. Elementary school означава начално, до четвърти клас. Не използвайте take, за да вземете някого от някъде. Използвайте pick up. На нас по-натурално ни идва да сложим глагола take, имайки предвид едно от значенията му взимам. Но не го използваме в този смисъл взимам някого от някъде. Аз я използва pick up. На това съм вече наблягала много пъти. Запомнете го. It was three o'clock. Както го казах току-що. It was 3 o'clock. Защото tree значи дърво. А ние искаме да кажем three. И ако ви е трудно това 3 o'clock, казвайте three. Почти като българското. Повече ще ви разберат, ако... отколкото ако кажете it was 3 o'clock. Not 3 o'clock. It was 3 o'clock. Alright. Jim's little sister was coming out of school. Jim's little sister was coming out of school. Малката сестра на Джим излизаше от училище. Нищо странно, интересно в това изречение. Просто го превеждаме. He walked along the streets. Той ходи по улиците. He looked at his clothes. Той погледна дрехите си. Look at. His clothes. His rain boots were black. Неговите бутуши бяха черни. His raincoat was green. Дъждобрана му беше зелен. His jeans were blue. Дънките му бяха сини. His umbrella was red. Чадъра му беше червен. Той беше като една дъга. Jim looked around as he walked. Jim се огледа докато ходеше. Това as играе ролята на както, докато, по същото време на. Неговата употреба можете да прегледате горе в карти, защото неговите употреби са много и разнообразни и ние сме ги разглеждали в друг урок. People were dressed similarly. People were dressed similarly. Хората бяха облечени подобно. От similar е станало similarly, което станало наречие. И как бяха облечени хората? Бяха облечени подобно. Similar, подобно. Тук вече similarly. Отново на български превеждаме по един и същ начин, но в английският има различно... различно значение. Между другото, помощният материал към този урок и към всичките ни читанки и граматически уроци можете да намерите на моя сайт nikolayakrsteva.com. The clouds looked dark. Облаците изглеждаха тъмни. They were heavy with rain. Те бяха тежки от дъжд. Или тежки с дъжд. Или ние казваме натежали. They were heavy. Те казват with rain. Ние казваме натежали от дъжда. Jim walked faster. Jim заходи по-бързо. Jim arrived at 3:20. Той пристигна в 3:20. The school bell would ring at 3:30. Училищният звънец щеше да звъне в 3:30. The school bell would ring at 3:30. Тук използваме would като минало време на will. Would е равно на щеше. Jim needed to wait 10 more minutes. Jim трябваше да изчака 10 минути. Още 10 минути. He was at the front gate. Той беше на входната врата. There were parents waiting alongside with Jim. There were parents waiting alongside. Имаше родители, които чакаха заедно, близо до Джим. Заедно, по-скоро. Alongside или заедно до него, близо. Застанали до него. The school bell rang. Училищният звънец извъня. The school bell rang. Children were escorted to the front gate.
Децата бяха ескортирани или съпроводени до входната врата. Jim's sister, Jim's sister, обаче като казвам заедно и следващата дума ми започва с S, това Jim's се слива с sister и прозвучава Jim's sister ran up to him. Сестрата на Джим изтича към него. Ran up to означава затичвам се към. They hugged and walked home together. Те се прегърнаха и се пребраха заедно. Това беше целият текст за днес. Сега да го чуем заедно, като го гледаме и, на екрана. И да видим сега дали ще разпознаете всичко, което казах до този момент. Ето започва и текста. Урокът ни се казва Jim picks up his little sister. It was a cloudy day. It looked like it was going to rain. Jim put on his raincoat and rain boots. He grabbed his umbrella and left his house. He had to walk to an elementary school to pick up his sister. It was 3 o'clock. Jim's little sister was coming out of school. He walked along the streets. He looked at his clothes. His rain boots were black. His raincoat was green. His jeans were blue. His umbrella was red. Jim looked around as he walked. People were dressed similarly. The clouds looked dark. They were heavy with rain. Jim walked faster. Jim arrived at 3:20. The school bell would ring at 3:30. Jim needed to wait 10 more minutes. He was at the front gate. There were parents waiting alongside with Jim. The school bell rang. Children were escorted to the front gate. Jim's sister ran up to him. They hugged and walked home together. Толкова за днес. Вие ни харесвайте, споделите и коментирайте. С вас ще се видим отново другата седмица. Аз членовете на канала ни тази неделя в уроците на живо, където ще говорим на английски и ще премахваме езикови бариери. Take care and goodbye!